Закона за домашното насилие, измислено от Европейския съюз, от Брюксел, бюрократите в Брюксел, за да разделят семейството, по-лесно да могат да управляват масите. Какво по-лесно управление на масите, когато мъжът и жената са разделени? В повечето случаи детето се оставя на майката. Тя каква сигурност може да даде на едно дете? Може да даде сигурността, където дава и мъж? Не говорете глупости, Това е направено умишлено за децата да израстват несигурни, страхливи и податливи. Как му се викат, да не израстват войводи. В следващото видео ще видите пример как в сърцето на Европа се борят срещу насилието над жени. Гледайте внимателно. Като виждате, в Европа правата на жените много не ги интересуват. Унищожение на християнското семейство. Такова, каквото го помним през вековете. И оттам разделено общество, разделени семейни единици и предатели. Това е. Просто създаваме предатели и хора, които са лесни за манипулация.